Казвам се Светлио, работя вече близо 20 години в областта на вътрешните ремонти и реално опита, който сме натрупали заради такива ситуации за клиенти, които не са наясно с голяма част от дейностите, за изпълнени етапи от предни майстори и всичко това нещо, реално ние последните 20 години с това се занимаваме. Най-често помагаме с това, че те, отивайки на даден обект, за да поставят дограма, климатик, входни врати интериорни, много често имаме проблеми с подготовката на обекта от майсторите, които са на въпросния обект. Много често те не се вслушват в предписанията, които са зададени, като светли отвори, като параметри, размери на стени, дебелини и всичко останало. И съответно при монтажа настъпва проблем. Хората остават с грешно впечатление от социалните мрежи, че всичко е идеално. Вратата идва, поставя се, няма дръскотини, всичко е перфектно, отворът е точен, но истината е съвсем друга. Дори на най-стиколния обект винаги има непредвидени обстоятелства, което не е никакъв проблем. Идеята е просто да се действа адекватно, да се направи нужната корекция и всичко се получава. Първо, хубаво е хората да имат, без значение дали е ремонт на малък апартамент, на голям офис и без значение от обема на ремонта, винаги трябва да има един човек на този обект, който да стикова всички процеси, чисто хронологично. И да носи отговорност. И да носи отговорност. Да, това е най-важното, което е. И следвайки всички стъпки, хронологично, ако се изпълняват правилно, няма никакъв проблем. Винаги нещата се случват. Това е първото, което, ако те не разбират, за което не са длъжни, просто да имат един човек на обекта, който да движи всичко. Най-малкото да прави връзката между отделните майстори. Мога да кажа една ежедневна ситуация, в която ние биваме повикани на даден адрес. Клиентът казва: ти майстора, разбери се с него. Ние говорим с този майстор, примерно половин час, каквото и да говорим, при което, отивайки да монтираме дадения продукт, се оказва, че той клиент е сменил 4 пъти майсторите, докато стигне до финалния етап. И никой дори не си спомня, че ние сме имали първоначален разговор, в който е трябвало да се предвиди еди какво си. При което отиваме ние, нещата не стават и клиента казва: аз нали ли оставих вие да се разберете. И до там с отговорността на клиента общо взето. Тук е много важно и клиентите да участват малко повече в процеса, ако имат нужните знания и умения да го направят това нещо. Ако не, наистина да прехвърлят буквално отговорността на някой, от който да изискват. Когато стане грешка, те да имат човек, на който да звъннат, а не да търсят по каналния път по всички възможни хора, които са участвали в процеса, аджеба кой ще поеме вината, а в същото време потърпевшия е винаги клиента. Дали ще е от гледна точка на време, дали ще е от гледна точка на пари, все пак проблема се случва в неговото жилище и това, че той може да каже виновник е еди кой си, не изхвърля проблема.